Добър ден на всички присъстващи, скъпи гости и жители на село Новоселяне. Днес отново сме събрани тук в нашето родно село, за да отбележиме 445 годишнината му и да проведеме земляческа среща събор. Село Новоселяне е едно от най-малките села в община Бобовдол, но едно от най-богатите с най-богата история. Тук Левски е създал единствения тайен революционен комитет в целия Дупнишки край. С това можем да се гордееме. Също можем да се гордееме, че тук се намира единствения паметник на територията на община Бобовдол. А също най-голямата наша гордост е, че тук провеждаме единствения в България фолклорен събор в чест на Васил Левски. Накратко искам само да разкажа за историята на село Новоселяне. Село Новоселяне е старо селище и то датира от 1576 година. Тогава за първи път се споменава в турските данъчни регистри под името Новосел. То е създадено в местността Света Богородица в Конявска планина между селата Углярци и Горна Козница. След това за по-удобно селото се разполага в местността Сенокос и приема тогавашното име Сенокос. При едно турско нашествие хората биват прогонени и стигат в подножието на Пирин планина и както е записано в историята на Асен Меджидиев за град Станке Димитров, днес Дупница, че селото се разселва в село Брежани, в околностите на него, Кресна, като има предвид стара Кресна селото, не града Кресна, и село Сенокос, което съществува и до днес. И аз съм много горд, че днес ние имаме представители от село Сенокос и за нас е голяма чест, че те все пак ни уважиха и дойдоха тук, за да ни поздравят за празника. Също така искам да подчертая, че до 1949 година село Бабинска река се е числяло към село Новоселяне, след това се отделя като отделно селище. И аз искам също тук от трибуната да поздравя и жителите на село Бабинска река, защото те също днес празнуват. Този празник е общ и искам да ги поздравя. Поздравявам и вас всичките. Нека да бъдем живи и здрави и нека нашето село още дълги години да просъществува. Макар че днес в него живеят едва 30-40 постоянни жители, това, което ние правиме тук, мога да кажа, че надвишаваме и тези села, където има дори 500 жители. Това е гордост за нас, това е, че селото все пак е живо и ще остане да живее и за в бъдеще. Също така, селото, както и много други села, е ударено от демографската криза и наистина срещаме много трудности. Хората са вече възрастни. Разбирам, че не могат нищо вече, просто няма кой да помогне нещичко и се мъчиме, каквото можем сами да си организираме, каквото можем да направим, просто да им създадем един уют и празничност, за да може да почувстват, че наистина, наистина е празник. И аз искам тук всички да ви поздравя с днешния празник, да бъдем живи и здрави и още дълги години да почитаме. Дай Боже да отпразнуваме поне ние да кажем още 50 години, пък тези след нас нека да продължат. Нека това, което ние сме създали, да продължат и нашите деца. Нека да опазат това нещо, да продължават да разкрасяват нашето село според възможностите си, защото е много трудно на днешно време. Зная, че липсва средства, но каквото може и каквото, дето се казва Бог дал, можем да го направиме. От тази трибуна искам да благодаря на всички спонсори, които се отзоваха на нашата покана да участват и да подпомогнат нашия празник. Това са истински хора, родени в патриотично Новоселяне, истински хора, които носят духа на Левски и които наистина ще продължат и за в бъдеще. Наистина има хора, които живеят извън селото, но това им е мило, родното село. Тук те са яко свързани, техните корени са свързани с новоселската земя.
Тя ги е раждала истинска новоселска майка и те са достойни наши, мога да кажа, и съселяни, нищо, че живеят настрани, но винаги идват и помагат с каквото могат. Благодаря още един път на всички. Благодаря и на вас, които отделихте от свободното си време и дойдохте тук, за да отпразнуваме. Нашата програма днес е празнична програма, посветена на тази свята годишнина. Днес тук ще се изявят много певци, които се съгласиха да дойдат и да участват и да пеят в чест на тази свята годишнина. Аз благодаря и на... вече имаме трима певци, които дойдоха тук са сред публиката. Много им благодаря за това нещо, че оказаха, нали, такова внимание към нас и дойдоха в едно мъничко село, където наистина може би да не видят много хора, но пък ще видят много хора с много отворени сърца, много богато село на история, много богато село, искам да кажа, на доброта и просто селото е едно от най-хубавите на територията на община Бобовдол. Мога да кажа, че това е точно тук, е сърцето на община Бобовдол. Благодаря на всички, желая ви много здраве, много успехи и дано все така да сме живи и здрави и да се срещаме и за бъдеще. Благодаря ви. А сега, понеже видях, че дойде отец Димитър, председател на църковното настоятелство при храм Свети Теодор Тирон, село Новоселене, искам да му дам думата да каже 2-3 думи по случай днешния хубав празник. Добър ден, драги жители на село Новоселене, скъпи гости, възлюбени в Господа брати и сестри, с голяма радост и удоволствие идвам винаги в това село прекрасно, където благодарение на двама човека, кметския наместник Николайчо и председателя на читалището господин Йордан Антов, се извършват големи чудеса. Много градове и села могат само да завиждат, че тук, при толкова малко жители в това село, се извършва такъв голям духовен и културен живот. Благодарение на тези двама млади прекрасни мъже, тук се честват всички църковни празници. Наскоро чествахме 150 години от създаването на храм Свети Теодор Тирон. Тук се правят и международен фолклорни фестивали вече няколко години. Как успяват тези двама човека да го правят всичко това, просто аз се учудвам. Нека все така да продължават, да радват жителите на това село и всички онези, които са поканени, да присъстват днес на това прекрасно тържество събор в чест на 445 години село Новоселяне. Благодаря ти, Данчо, че те има. Ти си като един апостол тук в това село. Желая ви на всички много здраве, мир, любов, благополучие, дългоденствие, щастие и успех в живота. Нека Божията благодат, любовта на Бога и Отца и общуването със Светия Дух да бъдат със всички вас. Честит и благословен празник! От Бога и от мен бъдете благословени и всички заедно да бъдем уважени и от хората, които ще ни поздравят с много музика. Поздравени! Честит празник! Бъдете живи и здрави! А сега има думата господин Боян Иванов от Сдружение Сенокос да възродим,
от село Сенокос, община Симитли, наш побратим. Уважаеми госпожи и господа, уважаеми господин Антов, от името на Сдружение Да Въздравим Сенокос, село Сенокос, община Симитли, искам да ви поздравя с годишнината 445 години от село Новоселяне, да ви честя празника с пожелания от нашите жители на село Сенокос и да ви пожелая много здраве, щастие, любов и успех в работата. Честит да ви бъде празника! Еми, нашата празнична програма започва. Имам удоволствието да открия тържествата по повод 445 години село Новоселяне. Честит празник!